Здравейте хора, днеска ще покажем на Ивко кучето и после ще го качвам в YouTube. Абе, както и да е, неговото куче е бая голямо, тъй че той ще държи камерата, а аз ще го галя и ще се редуваме. Мали, щях да падна по стълбите. Да. И отиваме в другия двор на Ивко. Ето го и него. Ядка, че не гледа. Ядка. Да. Ето го. Специално отвора. И Сиба! ето го едното куче на Ивко, ето го и другото, по-голямото. Дръж камерата. Единият е на Мъню, другия Балкан. Балкан е по-големия сладур. Според вас не е ли сладур? Вижте колко е добро куче. Това е добро. Маня! И не хапе. Българска овчарка е, само да кажем. Сега ще държа камерата, той да го може да го гали. Ето вижте колко е голям. Ето го мъничкото куче, дето е лудо горе-долу. Ето го и малкото, не се отдава, само че малко по-трудно. И е тъп. Вижте големият. Големият е по-сладък. Дръж. Ето пак отига да го гали. Аз много го обичам. Не го обичаш, не е твой дай. Вижте колко се радва. Ето на камерата. Вижте колко не е срамежливо. Просто много се радва, защото идваме да го галим всеки ден. Почти всеки ден. И за първ път ще бъде качено в YouTube. Да, и за първ път ще бъде качено. Сега той пак отива да го гали. Само трябва да стане. Да, нещо чеки. Сърби го. Лудия. Ето го лудото куче. Това е братът на Ивко. Вижте колко е добро кучето. Пак го сърби. Бате, погавам го. Май трябва да бъде пръскано. Мисля. И няма да правим само това. Ще покажем и Ила, Иве. Иве! Още нещо искам да ви покажем. Именно. И няма да бъде само това. Ще покажем и как играе Ивко на неговия таблет на Dream League. Малко, само трябва да го намеря. Да, само трябва да си на таблета. Аре, Иве! И да. Ау. Ние горе ще снимам. Вижте. Ето е долу. Ето е горе. Вижте колко е красиво. Я. Ето го идва. Сега отиваме долу. За да можем Иве, там няма можем да снимаме, защото няма интернет. Там долу ще бъде страхотно. Добре, отиваме друг. Дойдем тук, защото ще бъде яко. Ще изиграем най-много 3 мача, който той ще го изиграе. Аз ще го гледам и ще снимам. И после ще го качим. Ето го неговия таблет. Марката е Philips. Стеля ти се побести. Не искам и аз. Снима ли се? Обърнете така. Снима се. И ето Dream League. Само малко бъгва играта, за да не се притеснявате. Той сега ще ви покаже състава.
Той и моя се снима. За сега съм почнал един матч. Само и сега ще ви покажа състава. Добре, сега ще почвам. Първият матч. Ще играем най-много. Или 2 или 3. Два ще играем. Да, 2. Този ще е първия. То път се осра. Мушкай! И за малко да я мушне.